създаването на временна комисия за проучване на случаите на неизплатени заплати. За съжаление, това е един доста негативен феномен, който продължава да съществува в нашата държава. Оставам настрана, че вчерашните данни на Националния статистически институт, приблизително 35% или над 2 милиона и половина български граждани живеят в трайни материални лишения, а в същото време съществува един феномен, в който хората добросъвестно работят, изпълняват своите ангажименти и имат недобросъвестни работодатели, които не само, че забавят заплащането на работни заплати, а и също така не плащат на своите служители. През последните месеци и година, бих казал, случаите са доста чести. Вие много добре знаете това, което се случи в Дупница, в Русе, в Смолян, в Видин, в Добрич, което ясно показва, че е налице един системен проблем. Затова ние от БСП за България се надявам всички политически сили, тъй като това е проблем, който засяга абсолютно всички български граждани. Ние представляваме тук всички български граждани, да се обединим и да създадем тази временна комисия, където да намерят среща и синдикатите, и работодатели, и отделните политически сили тук в Народното събрание, да получим всеки един проблем, да намерим наистина най-правилните решения, дълготрайните решения. Това може да се случи единствено и само тук в Народното събрание, тъй като от нас проистичат и законодателните инициативи, тъй като вече и работодателите имат своето желание да участват в един подобен диалог. Нека да се убедим, да създадем тази комисия и веднъж завинаги всички народни представители да кажем край на тази порочна практика. В България повече не може да съществува този негативен феномен и наистина хората да получат това, което очакват от нас. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Стойнев.